Хело! Днеска сме... Какво сме? Какво сме? Четвърти? Да, четвърти, петък и сега чакаме да ходим в Science Lab. И после ще ходим на океанариума. Yes. Да, днеска ни очаква един много готин ден. Да. Айде, ще се видим после. That every phone have that thing called gyroscope. It's the thing that make this be like this. But did you know also there is the human gyroscope? Какво е това? Не исках да разбирам по този начин. В посещението ни видяхме различните фази на анимация. Първоначална история, изображения, моделиране, такелаж, текстури, сценография и позиция на камерите, анимация, симулация, осветление и рендеринг. Сега влизаме в океанариума и да, ще се видим вътре. И е божествен този сладолет. Има уникални неща. Много яко.